Здравейте! Конституционният съд обяви Истанбулската конвенция за противоконституционна. Върховните магистрати решиха, че документът противоречи на основния български закон. През февруари, след бурни обществени дебати, депутатите от ГЕРБ депозираха в Конституционния съд искането си за преценка на съответствието на Конвенцията на Съвета на Европа за превенция и борба с насилието на жени и домашното насилие, позната у нас като Истанбулската конвенция, с Конституцията. В началото на годината текстът предизвика множество обществени дебати. Противниците на конвенцията посочиха, че тя въвежда понятието трети пол, задължава държавите да признаят еднополовите брак и изисква от тях да въведат в училище обучение за нетрадиционна сексуална ориентация. Какво следва след решението на Конституционния съд? В студиото е юристът и депутат от ВМРО Борис Вангелов. Здравейте и добре дошли. Благодаря, добре заварили. Бяхте сред основните противници на конвенцията от ВМРО. Доволни ли сте сега от решението? Искам първо да кажа, че това е една, наистина да не звучи патетично, голяма победа за българския народ най-напред, за ВМРО, за Обединени патриоти, за всички. Тая конвенция ни беше наистина малко изкуствено наложена, натрапена като тема в дневния ни ред и слава Богу, тя най-накрая бе отхвърлена. Като историк мога да кажа, че ние в исторически план нямаме манталитета и културата да бъдем някакви домашни насилници. Дори в възрожденските ни фамилии, които са описани от нашите възрожденски писатели, цари един патриархален бит, в който не непременно означава жената безгласна робиня. Напротив, жената има българска поговорка, че мъжа е главата на семейството, жената шията, на където завърти главата на там, поглежда и тя. Свидетели сме обаче, не можем да отречем, свидетели сме на немалко, за съжаление, случай на домашно насилие. Последния преди няколко дни отново завърши със смърт. Така е, но ние сме 7 милиона. Нали? И ако в дневно някъде някой прави нещо, това не означава, че го правим всички. Нашето законодателство е категорично в това отношение и ги преследва. Преследва такива насилници. Никой в България не е търпим към подобно нещо. Няма такъв човек. Аз поне не познавам. Вече ефективно съм на доста ли е, в момента ефективно ли е законодателството според вас срещу домашното насилие и превенцията? Това е, че през последните години, последните 28 години на преход, така наречен, тук аз ще изразя мое мнение, но мисля, че то се споделя и от други хора доста. Превенцията може да бъде само ценностната система, а точно тя рухна. И законодателството е адекватно. Въпросът е, че когато детето, бъдещ родител или бъдещ обект или субект на насилие, расте в една среда на липса на ценност или среда, в която материалното, парите са най-важното, когато ходи в дискотеката и вижда своите другари, приятели или на майка му и баща му приятелите, за какви теми си говорят, как се държат, това неминуемо рефлектира и в битовите отношения. И за това, каквато и превенция, какъвто и драконовски закон да направим, не почнем ли промяна, а какво означава да почнем промяна на ценностите? По моето скромно мнение и не само на мен, а на всички консервативно мислещи сили в България, че е много важно да се върнем към нашите изконни ценности, а те са християнските ценности. Забележете, колко прости неща са учили нашите родители и те не са изгубили своето значение, защото човека е човек и тогава. Тоест, и сега. Да кажем накратко, смятате ли, че от тук нататък не са необходими промени в законодателството, защото знаем депутатите от БСП внесоха едни такива промени през пролетта. Какво предстои да се случи от тук нататък? Защото Истанбулската конвенция, добре, тя е противоконституционна, върховните магистрати го решиха. Какво предстои по отношение на мерките срещу домашното насилие? И предстои ли законодателно? За мен, законодателно, ако правим нещо в парламента, трябва да е само към затягане на наказанията. Но паралелно с това трябва да върви и възпитанието. Някой ще каже, ама те докато се възпитаме, докато... Ми така е, няма друг начин. Ще си довърша мисълта преди малко. Какво казва Библията? Не кради, не убивай, не лъжи, не прелюбодействай, не лъжи свидетелствай, почитай майка си и баща си.
то не е нужно да го пишем от Библията. Достатъчно е, ако някой е атеист и не вярва, примерно, в Бог, достатъчно е да се замислим, ще спечелим ли всички ние, ако спазваме поне частично и да се опитваме да бъдем близо до тия простички заповеди. Ако не си сменим ценностите на прехода и да не се върнем към изконните български ценности, за което пледираме ние, патриотичните сили в България и други консервативно мислещи сили, има и такива и в ГЕРБ, ние няма да се справим с подобни форми. То не става въпрос само и за домашното насилие, а за всякакви други криминални проявления в страната, на които сме свидетели. Като казахте ГЕРБ, връщайки се назад, кой подведе вашите колеги от ГЕРБ, а и министър-председателя, че конвенцията може да бъде приета в България и че не противоречи на основния закон, според вас? Аз не знам, че са подведени. Нали? Не съм гледал по този начин на нещата, че те са подведени. То в началото, ако ви прави впечатление, малко, в най-самото начало, малко хора се усетиха какъв документ не се пробутва. Да, и най-самото начало, министър Цецка Цачева и министър Захариева на правителственото заседание, след това излязоха и казаха, не противоречи, това е нещо, което България е подписала и то трябва да бъде ратифицирано. Да, но виждате, че след това настъпи вече дебата по конкретните текстове вътре и, слава Богу, аз откровенно мога да заявя, че от всички парламентарни групи в кулуарите срещнах неодобрение на конвенцията. В кулуарите говоря. След това вече то се пренесе в пленарна зала. Естествено, нормално е първо да го коментираме. Ние не сме денонощно в пленарна зала и когато станат известни подобни неща, първо се коментират в кулуари, в стаите на отделните парламентарни групи. Тя срещна масово и тук имаме радостното е, че имаме пълно съвпадение между обществено мнение, институции и съд. Като казахте кулуари, в кулуарите на парламента в последните дни беше доста горещо. Предстои да се изтегли закона за шума от парламента, а коалиционният съвет да се събира всяка седмица. Председателя на парламентарната група Обединени патриоти Волен Сидоров обяви, че вече няма да се внася нито един закон от Обединените патриоти, докато не се обсъди помежду им и не се постигне разбирателство по спорните текстове. Нека да видим. Ако нямаше такива спречквания, с какво щяха да се хранят медиите? Това всички вие сте обречени на глад, ако ние сме скучни, не си разменяме остри реплики и не се по някакъв начин не си търсим помежду си отговори. Сега, каква беше цялата история с Валерий Симеонов? Ми това беше размяна на нападки, защото ние тия неща не ги уточнявахме в разговори. Нямаше коалиционен съвет дълго време. Вчера какво се разбрахме? Кое е важното от тая среща? Че всяко нещо, което влиза тук, знаете, че и горивата, приватизационния закон и други закони станаха тема за страшни обсъждания. Че всичко, което влиза тук, ще се обсъжда на коалиционен съвет. В формата на съгласие от всеки един. Тоест, ако един има обструкции, тогава законът отива в чекмеджето, почва да се работи по него, коригира се, редактира се и така нататък, докато се съгласим всички. Това е, което се споразумяхме, което ме накара да застана вчера и да кажа, че имаме решение на сблъсъците между нас. Специално за Валентин Касалов смятам, че не е подходящото да стои в тази група. Това е човек, който не може да работи в отбор. Може да питате всички колеги, включително от НФСБ, които са изразявали недоволство от неговото поведение. Той е човек, се държи невъздържано. Не се така притеснява да обижда. Не за това, защото съм председател. Аз съм понасъл много обиди, защото това нарушава добрият тон. Мога да кажа само, че съм доволен от развитието на нещата и приветствам решението на парламент, с което отпаднаха тия два члена. Мисля, че останалото е достатъчно разяснено. Продължавате ли да твърдите? Обединените патриоти. Добре. Ще бъде ли изключен господин Касабов от парламентарната група? Сега като вас и аз сега гледам, не съм имал възможност на живо да присъствам на това интервю. Не мисля от парламентарната група. Така казва господин Сидоров. Това, което видяхме, че той няма място. Според господин Сидоров, Валентин Касабов няма място в парламентарната група на Обединени патриоти. Не да ви кажа честно, нямам представа. Не виждам и логика. Мисля, че много се експонира. Знаете ли, ние имаме няколко неща, които много ни отличават от, примерно, от реформаторския блок.
При нас няма никакво лицемерие. Когато седим на заседание на парламентарната група, ние разговаряме съвсем работно, съвсем с аргументи. Никога не съм чул, а в залата стоим, не сме отделени от ВМРО на отделни седалки, от Атака на отделни, ние си седим размесено. Ежедневно работим с колегите си от трите партии в Обединени патриоти. Аз до сега не съм се скарал с никой, не само аз не съм виждал някой с някого. Вие не, ама вчера, мисълта ми е, че се е стигнало до... Да, но... По-сериозни сблъсъци, така да се спор, каже. Да, стигнало се. Но каква е разликата? Разликата е, че ние поне сме истински и когато спорим, а не да лицемерстваме зад гърба си един за друг и да правим някакви финтове. Така че мисля, че понякога, когато се приберем вкъщи и почнем да гледаме новините, понякога... Очудвате ли се? Понякога се чудим дали сме били очудвате се от на това, което... Да. Очудвате се. Лично аз да. На къде? Има ли напрежение в крайна сметка? Или няма? Казвате, че няма напрежение. Всичко е мир и любов в парламентарната група. Мир и любов няма никъде, но само. Винаги има и други неща, но нас не сплотява. То това може да звучи като лозунки, примерно зрителя да каже, той така говори, нали? Но нас наистина не сплотява това, че всички не просто сме по етикет патриоти. Ние наистина си обичаме родината. И не можем да се представим, че вършим някакви неща в ущърб на родината. А от тия спорове не е пострадал никой, няма да обеднее никой, не сме ощетили нито икономиката. Напротив, цялото ни участие в управлението е изключително позитивно и ако ние имаме време, можем да направим равносметка на това участие в управлението и въобще как протече последния сезон. Извън тези скандали, да, каква е вашата оценка? Аз по принцип говоря откровенно и в случая в вашето студио също говоря напълно откровенно. Негативните неща, които се случиха през тази последна една година и нещо вече става, ние ги гледаме ежедневно в новинарските емисии, във всички канали. Но се случват и положителни неща, които обаче минават мимоходом, а не се акцентират. Да, това си е както преценят самите медии да излъчат и на кое да акцентират. Но аз бих казал за вътрешната политика, защото за външната има доста неща положителни, които се случиха, но бих акцентирал на вътрешната политика. Политиката към доходите, която заявихме още с управленската програма за растеж на доходите, се изпълнява през цялата тая първа година. Почвам да изборявам примери. Повишиха се реално, и то примери, които обхващат хиляди хора, не е някаква малка прослойка. Хиляди семейства, ако пък се добавят и техните семейни членове. Примерно, увеличихме с 100 милиона лева заплатите в отбраната. С 100 милиона лева заплатите в МВР. И то на редовите, говоря, военнослужащи и полицаи. След протести. Да бъдем за точни. За МВР, да. След протести на МВР и то доста сериозни, да, протести. Увеличихме пенсиите. Тук ми позволете сега една скоба. Първо, злоупотребява опозицията, но и тя го знае, че го прави, че злоупотребява. Вие, казва Обединени патриоти, вие излъгахте вашите избиратели. Нали, обещахте 300 лева пенсия, няма... Говорим за минималната пенсия. Обещахте ли им всъщност? Да. Обещахте им, да. Нали? И гледайте сега къде е манипулацията. Къде е манипулацията? Манипулацията е, че ние казахме, че ако спечелим изборите, ние ги загубихме. Обединени патриоти загубиха изборите. А, т.е. ако вие бяхте големия водещ коалиционен партньор и вие бяхте във властта... А сега се наложи ние да го налагаме това нещо в преговорите за съставяне на правителство и слава Богу успяхме, ма не както ние искаме бързо, а ще стане по-бавно в рамките на мандата обаче. Т.е. вие все още сте категорично убедени, че 300 лева минимална пенсия в България... За пълен трудов стаж и възраст... Няма да срине социалната система и бюджета на Националния осигурителен институт. Само да кажа, че вече направихме 200 лева. Сега е актуализирана, те всички пенсии бяха актуализирани от юли, стана 207. И да се надяваме при добра събираемост, защото ако няма събираемост, няма за какво да си говорим, ако добра събираемост за следващата година да направим още една стъпка към повишение на тия пенсии, повтарям, за пълен трудов стаж и възраст. Защото опозицията постоянно разправя, че сме искали да дигнем пенсиите на тия, които никога не са работили, така наречените социални пенсии. Доказателството за това, за средствата, че няма нищо да се срине. Ние за миналата година, имаме 100 милиарда почти брутен вътрешен продукт. Всички средносрочни прогнози, дори не оптимистичните, сочат, че брутният вътрешен продукт на България ще расте с темпове между 3 и 4%, всички се надяваме да е повече,
което, за да стане ясно и на зрителя, е, ако след 10 години, а то ще става постоянно ежегодно, след 10 години ние ще имаме, това не го казвам аз, анализи има написани на тая тема, 190 милиарда брутен вътрешен продукт. И след 10 години, кога ще стане минималната пенсия? Ето това ви казвам, ежегодно ще расте брутният вътрешен продукт. Тоест, тая година, ако имаме 3,6% ръст, означава 3,6 милиарда отгоре брутен вътрешен продукт. Като вземете предвид, че 40% от брутния вътрешен продукт се разпределя през бюджета, значи увеличението е 40% от 3,6 милиарда само от брутния вътрешен продукт. Извън цифрите, ще стигне ли минималната пенсия 300 лева поне до края на мандата? Аз, ако не стане нещо да се разтури мнозинството, не дай си Боже, някакви катаклизми, мисля, че ще стигне до там. Тя расте и средната работна заплата. А какво може да стане? Казахте, ако не стане нещо, вие да виждате, се разтури мнозинството. Вие виждате, че постоянно има фалшиви новини. Ето сега това с чумата. Чумата е заболяване, което 6 месеца след като е унищожено стадото, там заразата стои, където е пасло стадото, където е имало фекали от стадото в самите кошари. И опозицията се позволи да приказва на целия народ, че нямало чума. А моята майка е от крайграничните райони на България и като малък съм даван там на село при баба и дядо на турската граница в Странджа-Сакар. Постоянно минаваше зараза шап. Се пренасяше от Турция в България. И знаете ли какво се случваше? Моментално се заграждаше селото, изолираше селото с едни специални вани, такива с разтвор. Всички влизащи, излизащи и включително и хора се минаваха в този разтвор. Кравите, то шапа е заболяване по кравите, веднага бяха унищожавани. Сега не към нас идва и свинската чума от север. И тя ние дори. Тоест, какво се опитвате да кажете? Че ето такива външни за правителството, сили за властта, да, клатят правителството. Клатят не основателно, защото аз разбирам да си опозиция. Окей. Разбирам да искаш да дойдеш на власт. Това е конституционно и правомерно. Но не може в името на партийните си интереси да разтърсваш държавата. Защото това, което се случи с чумата, е жив пример. Да използваш и хората, че не знаят, или че някои от тях се правят, че не знаят. Защото тия хора не за пръв път се сблъскват с такива заразни заболявания. Тая чума, ако не я спреш веднага, а то единственият начин да я спреш е изтреблението, евтаназията на животните, цяла България ще заболеят овцете. А сега идва и свинската, африканската свинска чума. Мерките да бъде ограничена, ние разрешихме отстрела на диви свине повече от необходимия, от досегашния времеви диапазон. Въпреки, че министъра после пак го намали малко срока. Ето, ограда се прави, но истината е, че когато дойде свинска чума, ако да не дай си Боже прескочи, а тя, ви виждате, че това е нещо напълно да я спреш, никоя държава не е успяла, 100%, да на нас не подмине, това ще има нови подобни, и тя се лекува, в кавички лекува, казвам, по същия начин, с евтаназия на животните. Не случайно са в пограничните райони има призив, докато още няма заразени животни, няма вирусопреносители, хората в някои райони могат по самата граница на Силистра, още от сега могат някои свои животни, да си ги, които за лична употреба ще ги консумират, да ги консумират. Тоест, но външните сили са проблем според вас, не вътрешните противоречия вътре в... Ние вътре нямаме противоречия по програмата, по която сме се подписали. Никой от четирите, нали, трите... Но имате противоречия по отношение на това кой какви промени в законодателството внася. Да, там вече има спорове. Спорове по разни теми, но това не е нещо нередно. И аз виждам, че на срещата вече са стигнали до как да се процедира от септември. Като вече се, нали, всяка промяна, която ще произлиза, независимо от коя от трите партии, ще бъде поставена на разглеждане на коалиционния, на малката коалиция и на голямата съвет. И ако ми позволите още малко, във всички сектори на сфери на държавно управление, ние имаме напредък. В някои по-малко, в някои повече. Аз до тук споменах някои неща, но искам още, ако имаме време, да спомена. За съжаление, не остава много време да ви попитам и за очакванията ви за офертите за изтребители, които до 1 октомври трябва да бъдат получени в България. Министерството на отбраната обяви преди дни, че е изпратило искания за оферти. Какви са очакванията ви? Аз се надявам, колкото повече оферти, толкова по-голям избор. И освен това, чест прави и на министъра, че каза за всяка стъпка от тук нататък, която се предстои. Вече гласувахме проектите за модернизация в парламента, вие знаете.
той ще информира редовно Комисията по отбрана. И другото, което каза от трибуната на парламента, всички депутати, всеки един, който се интересува, от, буквално от стъпките, които вървят. Не накрая, когато дойде. Между другото, накрая, когато всичко приключи, колективен експертен комисия ще се произнася, няма министъра да казва, това ми харесва, това не ми харесва. А на всичкото отгоре, накрая, след като целият процес бъде толкова публичен и след като накрая се произнесе колективен орган, предстои да го гласува и парламента. Тоест, накрая, кой модел ще бъде купуван, нали? Това ме питате. Въпросът е, ще бъдат ли публикувани мотивите на тази комисия? Защото всичко това ще е прозрачността. Да. Защо комисията е взела решение за конкретния модел? Предложение. Да. Изтребител, тези мотиви ще бъдат сега, тука, публични за всички граждани. Аз не съм професионален военен, но мога да кажа, че те работят по предварително зададен алгоритъм. И за да бъда разбран, малко така ще го упростя, т.е. имат една таблица, грубо казано така, в която офертите се наслагват. Всяка оферта и се гледа кои показатели от заданието, да, което сме дали. Основният въпрос обаче е нов или употребяван изтребител. Също това ще се решава. И от там, и от Комисия по отбрана, и от... Защото става въпрос за много сериозни средства, вярно разпределени във времето. Тук искам да опровергая слуховите за някакви митични милиарди. Общо трите проекта ще струват общо 4 милиарда с включено ДДС, но тъй като ще се изплащат 10 години, годишното натоварване, то не е натоварване, е 300-350 до 400 на някои години милиона лева годишно. Не са малко средства. Което, забележете, прави 0,3% от брутния 0,3% от брутния продукт на България. А ние по договорките в Уелс, Варшава и Брюксел, които сме подписали и няма, и Тръмп го напомни няколко пъти, сме длъжни да достигнем 2%, които пак са нищо, но 2% трябва да достигнем. Всъщност, в момента, това, което американският президент поиска от 1 януари 2019 да се стигнат тези 2%. Това възможно не е. Да имат план. Ние вече го гласувахме този план. До 2024 трябва да достигнем 2%. Не случайно към България нямаше писмо от него. Защото знаят, че не можем ли? Напротив, защото ние сме приели план и го вдигаме. И щях да кажа до къде сме стигнали. 1,23 имаме за тази година. Да, плюс 0,4, 0,3. По-голямата цифра да вземем, 0,4 става 0,3, т.е. 1,3 за до година. Процента от брутния вътрешен продукт. А трябва още 0,7, да, за да достигнем 2. Т.е. те ще бъдат достигнати до 2024 със сигурност или по-рано? Плавно. Ами, ако по-рано, по-добре, но до 2024 сме длъжни. Абсолютно вече няма как да го отлагаме. Нашата най-недофинансирания сектор на държавна дейност, най-нефинансирания сектор е армията до сега тия 28 години. Получава над 1 милиард лева годишно от държавния бюджет. Ами да, другите 99 милиарда къде отиват? Армията е един от най-големите нетни получатели на... Ами, не, те всички са нетни и образование. Заедно с МВР, двете системи в сигурността получават... Ние да не ги свързваме, отделен е бюджета им. Да, отделяне, но казвам, че системите за сигурност получават наистина най-много пари от държавния бюджет като финална сума. Ами, да ви кажа, не съм много убеден, защото бюджета на образованието е по-голям от бюджета на отбраната. Бюджета на здравната каса е 4 пъти по-голям от бюджета на отбраната. Предстои, между другото, в новия политически сезон и бюджет 2019 да се прави. Да. Тогава ще коментираме пак. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря. А ние продължаваме след минути с една изключително интересна тема. Развитието на изкуствения интелект. Докъде е стигнало развитието на тези технологии в България? Майко Стадинов разговаря с Христо Хаджичонев, съосновател на фирма за софтуерни решения. Останете с нас.